Опасна ситуация в близост до плаж Кабакум до Варна. Котвена мина беше засечена на около 250 метра от брега. На място веднага е изпратен екипаж на минен ловец Струма от състава на военноморските сили. Сигнал за мината е подаден около 8 часа и 30 минути вчера. Незабавно бяха изпратени специализирани екипи на армия и полиция, които отцепиха района. Преди това бяхме получили информация от нашите колеги от Румъния, говоря за неделя вечер, че е бил докладван миноподобен обект, но техните обследвания са били безрезултатни. Така че ние бяхме предприели вече всички мерки в тази връзка и тази информация ни свари добре подготвени, за да предприемем почти мигновено действия. Тъй като мината беше в много близко до брега, имаше опасност при взривяването и да се нанесат щети на бреговата инфраструктура в района. Затова беше взето решение тя да бъде отбуксирана по-навътре в морето, така че на безопасно разстояние да бъде унищожена. Тя беше унищожена в последствие от водолазния разчет на минния ловец при спазване на всички мерки за безопасност. Мината е опозната като тип малка котвена мина от типа на тези, които се използват в войната в Украина. Доста време е престояла в морето, обрасла значително. Предполагаме, че е поставена преди някъде 2 години по размера на мините, които са обрасли по нея. Периодично получаваме сигнали. От началото на войната към този момент са получени може би над 70 сигнала вече за миноподобни обекти. За щастие, голяма част от тях са фалшиви. Откривали сме отпадъци, туби, какво ли не в морето. До този момент военноморските сили, включая тази мина, са унищожили 5 мини, с което общия брой на потвърдените унищожени мини в Черно море става 15. Сега включваме на пряката ни линия експертът по боеприпаси Найден Илиев. Здравейте, господин Илиев. Благодаря ви, че приехте поканата ни. Здравейте, добър ден на вас и на вашите зрители. Зачестяват подобни случаи на мини в Черно море. Кажете ми, подготвени ли ви изглеждаме ние в момента като реакция? Реагиране вчера, слава Богу, и тази акция завърши успешно, без някакви инциденти. Според мен българските военноморски сили са абсолютно подготвени за такива ситуации, тъй като този тип мини, те не са нито руски, те не са нито украински, те са съветски. Те са приети на въоръжение в Съветския съюз по времето на Втората световна война. Добре познати са. Военноморските сили на България имат информация за тяхното устройство, има ръководства и наставления за работа с тях. Така че според мен няма никакъв проблем с решаването на такива казуси. Къде е рискът в една такава операция? Да влезем в конкретиката на всичко това, което така наистина затено очакахме и търсихме информация, проследявахме като операция, която извършиха специалистите. Къде е риска? Риск в случая голям няма, тъй като тази мина, тя не е предназначена да се задейства от контакт с хора. Нейните взриватели са контактни и тя е конструирана за борба с кораби, основно подводници и така нататък. От тази гледна точка, усилието, което трябва да се приложи като удар върху взривателя, е много голямо. Отделен е въпросът, че много от тези мини плуват в морето дълго време и самата конструкция на мината може да е нарушена. Но сравнително манипулацията с тези мини не е опасна. Сега, ако конструкцията е нарушена поради дългото плаване свободно в морето, какво може да се случи? Може ли да се стигне до взрив или не? Теоретично би могло да се стигне до взрив, но така или иначе усилието на задействане на взривателите на тези мини се измерва с стотици килограми. Мината е предназначена тези рокца, които стърчат от нейния корпус. Да. Това са контактните взриватели, те се задействат от контакт с кораб или някакъв друг по-сериозен обект. И още нещо да изчистим, тъй като сутринта гледах един сутрешен блок друг, различен от нашия и на Нова. И там се говореше едва ли не, че самите рокца, ако се закачат от човешко тяло, дори могат да предизвикат взрива на мината. Вярно ли е това в случая конкретния за тази мина?
Нищо не може да бъде изключено, ако боеприпасите са в такова състояние, т.е. ако мината плува месеци наред в морето, тъй като тази мина по принцип е закотвена, като е свързана с въже с самата котва. Да. Тя би трябвало да седи статично в някакво положение във водата, но скъса ли се въжето, тя, казано на по-прост език, плува по морските течения. От тази гледна точка това не е изключено, но изключително малко вероятно. Да речем вероятността за това да се случи 1% може би по-малко. Как на практика се обезврежда една такава мина? Тя не се обезврежда, тя се унищожава на място. Тоест взривява се, друг изход няма. Точно така, това е най-безопасният начин да се елиминира подобна опасност. Независимо дали това е морска мина, противопехотна мина, противотанкова мина или така нататък. Сега с последния ми въпрос леко ще изляза от обсега на вашата експертиза, но за сигурност разсъждавате в тази посока. Трябва ли да се засилят мерките по нашата акватория от гледна точка на обследване, наблюдение? Не случайно казвам, зачестяват такива случаи, в които да се натъкнем на такива съоръжения взривни в морето. Да, слава Богу, не са практика и не е супер често, но имаме такива случаи вече. Определено трябва да се предприемат някакви мерки. Според мен първата мерка трябва да е военноморските сили да направят някакъв справочник или пък някакъв плакат, каквито има в много страни, с хипотетично възможни взривоопасни предмети, които биха могли да бъдат намерени в морето. Това не са само морски мини. Както стана ясно, това може да са и дронове с някакви боеприпаси върху тях. Това може да са и някакви степени на ракети, които са изстреляни и са паднали в морето. Да не забравяме, че след като стената на водохранилището в Украина беше взривена, много боеприпаси се изсипаха директно в крайбрежните води на Одеса. И всичко това по някакъв начин може да доплува и до нас. Благодаря ви за този коментар. Още нещо само на финала, наистина, да не го пропускам, защото то е важно. Какво ще кажете на хората, които е възможно да забележат някакъв такъв предмет в морето? Задават се и хубави летни дни, разходки по плажа и така нататък. При намирането на такъв предмет незабавно да уведомят властите, независимо как изглежда той, тъй като много морски боеприпаси не изглеждат изобщо като такива. Благодаря ви много. Благодаря ви, господин Илиев, за това, че се включихте в нашия ефир. Ще разчитаме и за в бъдеще на вас. Надявам се, не по такива конкретни случаи за открити взривни устройства в акваторията ни, а за нещо друго, с което да ни бъдете все така полезен на нас и на нашите зрители. Найден Илиев, експерт по боеприпаси. Много ми е приятно да посрещна в студиото ни президентът на КТ.